Здравейте! В това кратко видео искам да ви покажа как можете да достъпите ресурсите, до които трябва да имате достъп в сайта ivaelenkova.com. Така, първо, за всички хора с закупен абонамент ние сме създали акаунти автоматично за вас и би трябвало вече да имате получен имейл с вашето потребителско име и парола, с които можете да влезете в сайта. Следващата стъпка е да отворите сайта ivaelenkova.com, както се вижда отгоре, след което ще видите, това е мобилната версия, ще видите този екран. Натискате на черното бутонче горе в дясно, оттам отивате на профил, влез и от тук можете да въведете вашето потребителско име, имейл и вашата парола, при което влизате в вашият акаунт. След което от профил, моят профил, ще можете да смените вашите данни, ще можете да си промените името, имейл адреса, ако желаете, ще можете също така да си смените и вашата парола. Силно ви препоръчваме да я смените с цел по-добра сигурност, тъй като паролите, които сте получили, са автоматично генерирани. Така, след като влезете във вашия акаунт, можете да отидете на абонаменти и спрямо закупеният от вас пакет Basic, VIP или Pro, вече би трябвало да имате достъп до всички ресурси в съответния пакет. Така, нека да влезем в Basic. В Basic ще видите всички записи на семинари, всички водени практики и отдолу Питай Ива, като тук вътре ще видите линк към Zoom срещата, която ще се провежда на живо и можете да задавате вашите въпроси директно към Ива. Така, нека да отворим, например, семинарите. Натискате или на снимката, или на бутона Виж и двете ще ви насочат към страницата. Всички семинари са класифицирани. Има ментално здраве, физическо, емоционално, енергийно, психично, душевно. Съответно, ако ви е интересна някаква конкретна тема, можете да натиснете на нея и да видите всичките записи, които са свързани с ментално здраве в случая. Може да се върнете отново на всички теми и ще видите пълният списък. Така, другото, което има, е падащо меню, в което можете отново да видите пълният списък. Можете и да търсите по име някоя от срещите. Така, нека да отидем примерно в пакет Pro. Тук освен семинарите, водените практики и Питай Ива, ще можете да видите всички ресурси, свързани с плодолечение по Лилия Ковачева, програма Ново начало. Ако имате някакви въпроси, ако не сте получили имейл с данни за вашият акаунт, можете да се свържете с нас. Най-отдолу на сайта ще видите контактите. Има телефон за връзка, както може и да ни пишете на info@ivaelenkova.com. Оставаме на разположение в случай, че имате някакви въпроси или технически проблеми с сайта.